Разкажете какво очаквате от изпитната кампания. Очакваме да се справят най-добрите. Виждате, имаме доста кандидати. Днешният ден е малко напрегнат, но тъй като организацията е направена добре, мисля, че всичко ще бъде както трябва. Колко човека горе-долу се явяват и за колко места се борят? Тази година приемът е подобен на предишни години. Регистрирахме 1279 човека, които ще кандидатстват в различни специалности. За медицина тази година имаме 146 места, за дентална 73, за фармация 88. Какво пожелавате на тези млади хора? Пожелавам им да бъдат спокойни, да дадат най-доброто от себе си и, разбира се, успех.